На нейно място се появява улица Рикштрасе. Сега тук минаваме по едно малко мостче и отново отдолу поднася старото корито на река Дунав. Така изглеждала реката още в древността, така изглежда и до днес. Това е била плавателна бившото министерство на войната на император Франц Йозеф. Виждаме статуята на Радецки. Това е фелдмаршал Радецки, който е служил до 8. Ако се гледате на стената, ще видите глави на войници. Това са различните родове. Така стои сградата до сега. И продължавайки и Франц Йозеф пожелава тук да се настанят такива известни сгради, като например вляво. Това е музей на приложното изкуство. Какво ще рече приложното изкуство? Това значи, че тези предмети за ежедневна употреба са с качество на произведение на изкуството. Тук вляво са моделите на виенските мебели. Виена е била известна 19 век с мебелите си от извито дърво, мраморни масички, плетени сто, изключително елегантни мебели. Някои от кафенетата в старата част са обзаведени все още с такива мебели. И българите са си поръчвали мебели от тук, по порече на река Дунав, от Русе, Свищов са си поръчвали ето тук. В този музей вляво е и първата в света вградена кухня. Това означава, че в миналото кухните са били много голямо помещение и там е имало печка, шкафове и така нататък. Една австрийска архитектка прави една вградена кухня, за която всички жени сме и много благодарни, защото на малко място ние имаме абсолютно всичко, от което се нуждаем. Няма нужда да тичаме наляво надясно. Този модел е тук в музея на приложено изкуство. Строен само за музей. Тук не е била никаква друга сграда. Пейни жилища на мястото на отворената парцела, където има възможност да се настанят тези хора. Това са палатите на богатите хора, които идват тук, купуват си парцели и си построяват техните къщи. Йохан Штраус и до сега има всяка вечер концерт в 8:30. Всяка вечер. Самите музиканти са облечени в барокови облекла и си е една много приятна, весела атмосфера, защото се свири само Моцарт и Йохан Штраус. Да. Ако погледнете тези сгради в ляво, ще видите, че всяка една от тях има малко по-различна архитектура, но пък на височина всички са еднакви. Когато махат стената, Франц Йозеф дава възможност на този, който има достатъчно пари, да дойде тук и да си купи парцел и да си построи палат. Идват банкери, индустриалци, търговци, много еврейски семейства. Всеки, който има достатъчно пари, идва тук и се настанява близо до императора. Това е станало преди 150 години. До ден днешен няма никаква промяна във външния вид на сградите, защото никой няма право да ги променя. Извикали си тогава най-добрите архитекти, най-добрите художници вътре. Вътре има салони, които са прекрасно украсени, защото те са си канили оркестри да им свират, когато имат гости. 330 палата на първа и втора линия имаме на тази улица. Сега се движим по така нареченото Корсо. Между Шварценберг плац и операта е мястото за разходка на богатите и красивите тогава. Това е било Корсо и те всъщност са показвали, че имат достатъчно пари, за да не работят. И така, Корсото е било място за разходка, да видиш няколко, пък ако пък и императора мине с неговия фякър или файтон, както фякър му казваме, и поздрави хората, за тях е било голямо удоволствие. Сега тук имаме отново тези сгради, но те са, някои от тях вече са превърнати в хотели, други са дадени под наем, но семействата, собствениците, все още са си
нали, техни собственици. След малко, просто трябва да кажа и един друг интересен факт. Какво е направил Франц Йозеф с парите, които той събира от продажбите на парцелите? Той прави един фонд, с който построява операта, двата музея, парламента, театъра, кметството и университета. Всички тези сгради той ги построява с парите от този фонд, който той взима от богатите, които идват тук да се настанят. И така, Виена има този облик на повече от 100 години. След малко ще видим операта, която е построена от двама австрийски архитекти и е открита в 1868 година с Дон Жуан на Моцарт. Да, сега, така както се движим с колегите, в дясно това е Виенската опера. Вечер има различно представление, както ви казах, залата 2000 места, има различна цена на билетите, даже има и билети по 3 евро, но те са за правостоящи. Ако нямаш толкова пари, може да дойдеш един час преди представлението и ако имаш късмет от тези пари, за да присъстваш на представлението. Така че помислено и за тези, които нямат толкова средства и те да се порадват на това удоволствие, защото операта е храма на музиката в Виена. След малко в дясно се появява тази желязна ограда. Това е Зимният дворец на Хабсбургите. Зимният дворец, който ще видим в края на нашата панорамна обиколка. В дясно, ако погледнете зад оградата, е Моцарт. Това е статуята на Волфганг Амадеус Моцарт, който но идва в Виена, когато е на 20 няколко години и тук 10 години живее и си има 5 опери, създава и много музикални произведения, след което тук умира в Виена. Сега в дясно, както казах, е Хофбург, един град в града, мога да кажа, а в ляво е площад Мария Терезия с двата музея на изкуството в ляво и на природата в дясно и пазарчето в среда. Вие посещавате Виена в един много изключително важен момент за католиците. Това е Адвента. Адвент значи очакването на Рождество Христово. 4 седмици преди Коледа се откриват тези пазари, които са началото на това очакване. Хората се веселят. Тези пазари не са за туристите само. Те си за самите хора, които с най-голямо удоволствие ходят след работа да пинат пунш или греено вино, да се видят с приятели. Сега стават срещите между приятели, роднини. За самите австрийци това е много важен период. От една страна е религиозен празник, от друга страна и човешки празник и те просто се събират някой път по пазарите, някой път вкъщи, в зависимост от това как се, но тези пазари ще са до края на годината, след това изчезват като изметни светла, за да се появят отново до година по същото време. Те са само тези няколко седмици. Сега, пътувайки с автобуса по Рингштрасе, в ляво ще видим, се появява вече австрийския парламент, също строен по времето на Рингштрасе. Архитектът решава да построи парламента в стил на древногръцки. По улицата ще видим след малко в ляво, в този парк, кметството. Тук е най-големия пазар коледен пред кметството. Не, че е най-хубавия, не мога да кажа. Всеки площад си има различен пазар, има различна атмосфера. Тук е просто много голям, тук вляво. В дясно е Дворцовия театър. Павилионите, те ще ги отворят някъде ранния следобед и кметството виждаме в далечина, виждаме тази управлението на града. Кметството е в стил готика. Да. В дясно това кафене, което виждаме,
е мястото, където се среща Фердинанд Кобурготски с Стефан Стамболов. Ето тук се виждате. За да стане цар на България, тук в това кафене го канят. И тогава, когато той се съгласява, идва няколко месеца след това и заема българския престол. Да. Продължаваме по Рингштрасе и в ляво е университета. Както ви казах, всички тези здрави место, университет, парламент, музей, театър, всичко това е строено с парите от тези богаташи, на които са продадени парцели. Но за тях няма проблем. Ето вляво е университет. За тези хора няма никакъв проблем. Те купуват всичко. Те си купуват най-добрите архитекти. Те си купуват даже титли. Те стават всичките барони. Ето тук в дясно, тази сграда, горе позлатени тези балкончета, това е фамилията Ефруси. Те идват от Одеса, те са много богати еврейски наследници. Вляво от нас виждате една красива църква. Тя е в стил неоготика и се нарича Вотив Кирхе. Някои я наричат Дантелена, може би заради архитектурата така някои я наричат, но по принцип тя е строена по един много интересен повод. Тук двама унгарци нападат император Франц Йозеф, когато е бил твърде млад и са искали да го убият. Това е бил опит за покушение. Тъй като той се е спасил, в чест на неговото спасение или чудото, както хората така са го окачествили тогава, това спасение като чудо, събират доброволни средства и се издига църквата Вотивкирхе. Иначе истинската готика е в центъра, тя се казва катедралата Свети Стефан. Нея ще видим в края на нашата панорамна обиколка. Имаме различни стилове в Виена. Имаме романика, това е най-първоначалният стил на строеж, след това готика, барок, класицизъм и модерна. Това са културните пластове. Сега ми се иска да ви кажа нещо за палатите, как са устроени. Всяко семейство си има палат. На партера е имало място да се паркират конете и файтоните. Това е била превозната сила и там са били кочияши, конюшни на партера. По-нагоре са били салоните. Имайте предвид, че са имало салон за дамите, салон за господата, изключително красиво украсени отвътре. След това са имали място на спалните и най-отгоре е живяла прислугата. Да, тези палати, както ви казах, са на първа и втора линия. Какво прави Виена интересна? Това са два факта, мога да кажа. Първият факт е, че съществува този закон да пази архитектурата като паметник. И втория интересен факт е, че по време на Втората световна война Виена не е била бомбардирана. Както са бомбардирани много градове в Европа, които са били тотално разрушени, включително и София. Тя също е била бомбардирана. И Виена е запазена, защото Виена става жертва на германците. Всъщност германците окупират Австрия. Те идват 1938 година с Адолф Хитлер и я присъединяват към немския райх. Тя престава да съществува като държава въобще за 7 години. До 1945 година тя се нарича Остмарк. Така че тези, които са бомбардирали Европа и Германия по-скоро, англичани и американци, Виена се опощади, защото Виена не е била причина за тези военни действия. В смисъл Австрия, искам да кажа. Да. Вляво се вижда старото корито на река Дунав. В средновековието тук са стоварвали стоки, от които най-скъпата е била сута, докарвана от Залцбург. Залцбург е бил центъра на добив на сол, с много скъп продукт. Тук има едно пристанище, където са стоварвали сута, и тук е и най-старата сграда на Виена, църквата Свети Рупрехт. Тя е от 10 век. Свети Рупрех е покровителя на хората, които докарват сол до тук, и затова те си построили тази църква
в негова чест, за да му благодарят, че благополучно е минал техния транспорт опасен по буйни потоци и реки. Сега вдясно, ако видите на хълма, това е най-старата сграда на Виена. Тя е от 10 век. Тази църква и до ден днешен си е действаща. Тя е много малка, нали? Тя е, както ви казах, свързана с историята на тези хора, които са доставили. Благодарение на тези търговски връзки Виена през средновековието става много богат град. Сега на мястото на това старо пристанище има ново пристанище, където спират туристически корабчета. Тук започват Алпите. Австрия поначало е една планинска държава, 2/3 от повърхността е алпийска, ние се намираме в Виена и в Долна Австрия, но тук започват Алпите. Това е една планина, която се нарича Винервалд или Виенска гора. Тези зелени склонове, които се виждат, това са лозя. Имайте предвид, че лозата до идването на римляните не е била позната на север от Алпите, като растение. Тогава, когато Виена става един римски военен лагер, тогава войниците на тях се разрешава да сеят лозя и така винопроизводството до ден днешен е традиция в Долна Австрия и около Виена. Така както виждаме хълмовете, в подножието са малки битови заведения, наречени хойриги, които са още от 13-14 век, много приятна, романтична обстановка, където човек може да опита тазгодишното вино, защото хойриги означава тазгодишно вино. Сега тук отдолу виждате корабите на тези гости, които идват по воден път. Те са много. Виена като град е около 2 милиона. Не е толкова голяма, колкото примерно Париж или Лондон, има много големи столици в Европа, но тя е посетена от милиони туристи заради нейните забележителности. Това, че тя е била повече от 600 години имперски град или резиденция на Хабсбургите, императори на Австро-Унгарската империя, от тях е останало много. Много музеи, дворци, забележителност. Тук са живели много интересни хора, музеи на Моцарт, на Бетовен, на Йохан Штрас, кой ли не. Така че това е причината Виена да е интересна и посетена от много хора. Историята започва в римско време, както ви споменах. Римляните обаче нямат тук някакъв град, като примерно Ливонциум или Сердиса или Кизаре. Това са големи градове в България. Тук е имало една казарма. Тук са били войниците от 10 милиона, 6000 войници и те са пазили в продължение на столетия, около от 2 до края на 5 век. Те са тук и пазят северната граница на Римската империя. След това те се изтеглят и известно време, около до края на 9 век, те умират по мъжка линия и след това Хабсбург, на тези два рода, които получават тези земи от германски император, а Хабсбургите, самите те, стават императори на Германската империя. Така че Германия не съществува тогава, тя съществува като държава от 1871 година. Преди това няма Германия. Тук в Виена са императорите на Германската империя. Те я наричат Свещена Римска империя на германската нация. Така че това е причината да има толкова интересни неща в Виена, които са, както ви казах преди малко, запазени. Ние сме във втори район. Виена има 23 района. Първи район е центъра, това е старата част и около нея се нареждат останалите райони, които са поред на номерата. Сега ще бъда малко да погледнете в дяло Виенското колело. То се върти и до днес и е, както казах, една атракция.
Той е бил наистина търговец. Данио Сомлев се казва. Той има прототип в живота, независимо, че новата част на Виена, да не мисля, че всичко е старо и от 100 години, от 200 години и така нататък. Има и модерна архитектура и тук да направи нещо подобно, защото центъра, Рингштрасе и тези райони около центъра са под защита на закон за паметници на културата и тази централна част, старата Виена, ще се остане такава, каквато е била в монархията. Завивайки наляво, искаме с колегите архитектура, леко разчупена, архитектът е един австриец, за да може на ОНЕ, които и до ден днешен тук се работят. Има 6 организации, тук е и тази, която се грижи за контрол на ядрените сили в света, независимо военни или за мирни цели. За самите служители е помислено да всичко да има удобно, да се личен наем, който и до ден днешен е този, не е променен, който, разбира се, е един реверанс на ООН, че тук са избрали място се настанят. А във Виена, между другото, има доста международна организация. Реката, тук не е имало река въобще. Това всичко е изкопано изкуствено, с тези машини, съоръжения, френски фирми го правят, тези, които стоят в Сулския канал. И така, по този начин реката се движи отляво надясно, значи така към надясно продължава към Братислава, Будапеща и така нататък, вече се влива в Черно. Когато изкопават всички тези на места, махат земята, така да се каже, тогава натрупват, ето тук отдолу под нас, както виждате тези дървета. Това е изкуствено направен дълъг 23 км остров, който е по продължение на реката. След това, преди около 80 години, кмета Хелмут Цилк решава да направят едно допълнително, значи това, което виждаме отдолу, това е така нареченото гласно измиране, това е облекчителната част, която е затворена с шлюзове. Така че няма никакъв проблем. Никога няма да има намаление. А ние се намираме вече на левия бряг. Хората събират доброволно средства и за благодарност построяват една църква. Ние ще я видим след малко ясно. Това е църквата Свети Франц фон Асизи. Тя е Франц, е императора, Свети Франц е неговия патрон или покровител и затова се казва и църква. Така е откриването. 1898 година преди Герман се е открили така официално се я осветили по-скоро. Той не е дошъл, защото няколко месеца преди това е убита жена му, кайзер Елизабет II Асизи. Той не е имал желание за весели преживявания, но църквата си стои и до днес и напомня